Моля, удължете времето на парламентарната група на БСП лява България, както и пропорционално на другите парламентарни. Заповядайте, уважаеми господин Ерменков. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, разглеждаме проект за решение за подкрепа на продължаване на изпълнението на Национална програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Аз твърдя, че такава програма няма. Ние няма какво да подкрепиме, защото до сега програма за енергийна ефективност, още повече пък национална, няма. И ще се опитам да ви докажа защо. Първо, защото да е национална програма, тя трябва да има наистина национален обхват, а не от 3% от жилищния фонд, който с 2 милиарда ще стана 6. И само за многофамилни сгради. Второто нещо, което искам да ви кажа, че това не е енергийна ефективност. И ще ви докажа защо. Защото енергийната ефективност по определение трябва да отговаря на 4 условия. Ще ми извините малко за менторски, лекторски тон, но видимо трябва да ви запозная с тези факти, за да разберете защо не е енергийна ефективност. Първото изискване, за да се признае едно действие за енергийна ефективност, това е намаляване на енергопотреблението към базова линия. Тук да кажем с някои приблизителни допускания биха могли да говорим, че тази програма съответства на това изискване. Второто, това е запазване или увеличаване на енергийния комфорт, в който живеят хората след взетите мерки. Тук съмненията са доста големи. Ето, господин Веселинов даже говореше за мухала, който се появява от време на време в някои от сградите, но да кажем, че и това до някъде би могло да се съотнесе в лошо изпълнение, но в концептуалната част на програмата отговаря. И следват още две изисквания, за да може тази програма да бъде енергийна ефективност, а не инвестиционно упражнение. Изискването е инвестицията да се изплаща от икономията на енергия спрямо базова линия. Е, питам аз с тези цени, които след малко ще ви кажа кога ще се изплати това и дали въобще ще се изплати. И второто нещо, което е още по-важно, е, че срокът на изплащане на тази инвестиция трябва да бъде не по-дълъг от срока на действие на мярката. Давам го като пример. Ако изолацията, която сте положили, има 10 годишен срок на експлоатационен, то инвестицията за полагането на тази експлоатация, то на тази изолация трябва да бъде не по-дълъг от тези 10 години. Колеги, нали разбирате, че като направите едно малко изчисление върху това какво е изхарчено, върху това какво е икономисано, нито инвестицията ще се върне от икономиите, пък за срока на изплащане въобще да не говорим. Така че нека да не говорим за програма за енергийна ефективност, която трябва да сега в момента да решим, че трябва да продължим. Такава програма, още един път повтарям, няма. И ще ви дам и изчисленията, поради които също базирам своите изводи. Примерно, тук беше казано по времето на заседанието на Комисията по енергетика, и малко спорено с господин Добрев, ще ме извини, не са 150, 135 са мегаватите, защото не са 8000 часове, те са малко по-малко, има средно определено часове. 135 и с министър, заместник министър, да се уточнихме, че съм близък до това число. Та, когато се правят изчисления за енергийна ефективност и дали инвестициите са полезни, те по принцип трябва да са по-ниски от инвестициите за изграждане на нови енергийни мощности. Как изглежда числата? Един киловат икономисан по програмата, 135 мегавата за 1 милиард лева, означава 3788 евро на киловат. Само да ви кажа, че инвестиционната стойност на така любимия ви ваш проект АЕЦ Белене на 1 киловат е 3155 евро. Доста по-ниско, нали? Е, питам аз за каква ефективност говорим тук. Кога и по какъв начин тази ефективност ще се изплати? Ние нямаме нищо против българите да живеят в по-добри условия. Българската социалистическа партия винаги е подкрепила програми, които са разумни, програми, които са изградени по начина, по който се изгражда една програма. А това е преди всичко поставяне на стратегическа цел, след което поставяне на междинни етапи, определяне на мероприятията, които трябва да се предприемат в последователно срокове и колко струват тези мероприятия и дали финансовия ресурс на държавата е възможно да ги посрещне. И едва тогава пристъпваме към някакви действия. Иначе всяко друго харчене на парите се превръща в едно изразходване на финансов ресурс и понеже имах възможността да го видя как се изразходват, тъй като моя блок е един от тези, които беше подложен на тази мярка,
Искам да ви кажа, че беше доста интересна гледка да гледаш как хора от една малцинствена група, без каски, без осигурителни ремъци, тичаха по скелето нагоре-надолу, лепиха някаква изолация, после трябваше да ги викам три пъти да ми оправят корниза, че водата влизаше вътре. Прав сте, господин Веселинов, така беше, така го направиха при мен. Четири пъти трябваше да ги викаме да оправят неща, които отдолу не са свързани, и то само благодарение. Нали се сещате, че ако не бях аз, нямаше да го направя това нещо, да го наречем злоупотреба с служебно положение това и познание на процесите. И искам да ви кажа, да, казвам го отговорно, защото на колко блока не е имало хора, които да им помогнат, защото контрола върху изпълнението на тази програма беше нулев. Защото попитайте дали някъде в тези блокове, които са изграждани, е отишъл някой от строителния надзор на общината, за да види какво се извършва и какви са резултатите. И питам аз, кой накрая ще даде окончателната оценка за качеството на извършената работа? Предвидено ли е в тази програма да се направят финалните обследвания за енергийна ефективност, за да се види какво е било и какво се е получило? Именно поради тази причина, пак казвам, програма за енергийна ефективност не е имало, за да подкрепяме нейното продължение. Имало една инвестиционна програма, в която са изхарчени едни пари. Колко е ефективно, колко не, бъдещето ще покаже. Аз лично професионално мога да кажа, че не са ефективни изразходвани, но няма значение. Това по-скоро беше една програма за програмка, пардон, не е програма, програмка или програмчица за обновяване на сградния фонд, 3% от него. Нито е национална, нито е всеобхватна, нито е социална, защото няма как да бъде социална програмата, когато в многофамилните жилищни блокове живеят хора с различно материално състояние, но всички получават безплатно, а в крайна сметка целият български народ връща този заем, защото тези пари се връщат от народа, не от някой друг. И накрая резултатите ще бъдат такива, каквито обикновено се получават. Парите, вярно е, не изчезват, както каза един колега, те отиват в джобовете на определени фирми. Ние няма да бъдем съучастници на това нещо и когато дойдем на вас, тази програма ще я коригираме. И като контрол, и като обхват, и като изпълнение, за да бъде наистина програма за енергийна ефективност, а не програма за обогатяване на приближени придворни фирми. Благодаря. Благодаря, господин Ерменков.